Вие сте във времето на Европа сутрин, 7 и 8, слушате ни на 105,6 за района на София. За днес първият ни събеседник, психологът Христо Монов. Добро утро и добре дошъл, господин Монов. Добро утро, благодаря. Утре е Световният ден на психичното здраве. В началото да ни кажете какво означава човек да е психично здрав? Ами означава да може да се справя с живота и условията, в които живее. За съжаление, от момента на карване на психичното здраве в дефиницията за здраве, вече минаха, ако не ме лъжи паметта, 36 години. Психичното здраве става все по-актуално, според мен, от физиологичното и физическо здраве, защото много динамични са условията, в които живееме и ако организма ни анатомично и физиологично не се е променил, може би в последните 10 000 години, то условията са толкова динамични, че психиката ни би трябвало да отговаря на тези динамични условия и да се променя. Хайде да споменем някои фактори, които днес се влияят, които пречат, примерно, да бъдем психично здрави или които пък биха помогнали. Аз не бих казал, че не сме психично здрави. Просто сме в по-особени психични състояния, които в една или друга степен затрудняват адаптацията ни към бързо променящите се условия. С това, което започнах, динамиката. Ако в 20 век, да речем, едно или две поколения живееха при еднакви условия и се формираха от едни и същи фактори на средата. Сега между родителите на, да речем, днешните тинейджери, тъй като и аз сега имам две вкъщи, и мене стои цяла културологична пропаст. Други са каналите на комуникация. Ако за мен е, да речем, вестникът, телевизията бяха най-динамичните канали за получаване на информация. И когато исках да науча нещо, ходех в библиотеката и като студент дори. Сега децата с едно устройство, което е в джоба им, имат достъп до всичко това. Действително, света се превърна в едно голямо село, но в това село сме доста различни. Много различни типове цивилизация, ценности на тази цивилизация, традиции. И ти имаш достъп до всичко това онлайн. И тук и сега. И ориентацията не е толкова лесна. Ако при нас, да речем, принципа учи, за да не работиш, колкото и глупаво да беше казано, означаваше, че доброто образование действително ти дава възможност да имаш друго качество на живота. Сега младите хора, децата, имат образци на успели хора, които, да речем, не са плод на доброто образование. А доброто образование беше усилие да прочетеш, да положиш усилие да научиш нещо. Сега, да речем, те си казват, че за какво да уча таблицата за умножение на Исус, като мога моментално да направя някаква... С устройствата, така е. Само, че има нещо друго. Когато учиш таблицата за умножение на Исус, ти овладяваш някакъв първо принцип за взаимоотношение между числата и второ полагаш усилие. Някак си станахме хора, които не искат да полагат усилия, пък искат да имат добро качество на живота. Та затова някои от нас, може би не са не казвам психично нездрави, но не са в добра психична кондиция, за да се справят с елементарни неща от ежедневието. Ето сега, идвайки към вашето студио, не съвсем голям трафик по околовръстното, но и слушах изповедта на таксиметровия шофьор за това колко е лош живота. Когато го попитах, добре, защо карате с
110, след като на околовръстното е много по-ниска скоростта, века ми не знам. Така че има, съвременният човек има проблеми с адаптацията, пак казвам, той не е психично нездрав, но е по-напрегнат някакси. И заради това моята професия става все по-актуална, за съжаление. Сега, вие набелязахте някои опорни точки, които, между другото, ще присъстват и при разговорите ни с следващите събеседници, просто така се подредиха днес темите и събеседниците. Така че ще се радвам, ако останете малко по-дълго при нас, ще коментираме. С удоволствие във вашата телевизия, защото много са малко водещите като вас. Ето аз може би... Сега трябва да ви прекъсна. Добре, прекъсна. Добрият тон изисква да ви прекъсна тук. Да. Благодаря ви за комплимента, но за нас е важно зрителите ни, слушателите ни да получат информацията, която имат да кажат събеседниците. По тази линия ще коментираме и малко по-късно. И е хубаво да имаме психолог в студиото, за да чуем какво точно ще ни кажете. Още повече за един тежък случай, по който да, много се нашумя. Там изкочиха така неприятни моменти, дори пак в полето, в което и ние колеги работим. Но нека пак да продължим по темата, която започнахме. Вие казвате, че не сме психично нездрави. Обаче пък ваши колеги, които са по-тясно в сферата на психиатрията, коментират съвсем спокойно, че сме психично нездрави ние българите. Явно имат такива лични впечатления и убеждения. И като цяло, като че ли тенденцията в световен мащаб е така? Може би. Колегите са прави, когато говоря и с тях, когато говоря и с мои колеги психолози, оказва се, че много повече са хората, които търсят нашата помощ. Но аз го отдавам на една нова култура, която се създава и слава Богу. Когато кихнем и дигнем температура, отиваме на лекар, но примерно, когато имаме някакъв проблем и се чувстваме напрегнати, доскоро не беше толкова често явление да потърсиш помощта на специалиста, който би трябвало да може да ти помогне. Казвам би трябвало, защото отваряме на скоба в България много хора им са сложили табелата психолог, примерно на кабинета си, но аз дълбоко се съмнявам, че имат професионалната квалификация да бъдат такива. И затварям тая скоба. Отдавам го и на новата култура за грижа за себе си, но и има обективни причини, които действително карат много хора да търсят помощта. Това, че се отишви към колегите от психиатрията, показва, че всъщност нямаме адекватна помощ за тях. Тук сега стигаме до другият важен въпрос. Грижата за психичното ни здраве. Сега, доколко ние осъзнаваме, това са част от страната на монетата. Обаче, затова си трябват и политики, трябва си отговорност, трябва си отношение, трябва работа на институциите, сериозна. А пък това, което пак, нали, ще цитирам ваши колеги в полето на психиатрията, отбелязват, че колкото и да се говори в последните години за реформи в сферата на здравеопазването, точно този момент някак си го позабравяме. То не знам дали изобщо някога сме си го спомняли. Да видите клинична пътека в областта на психичното здраве. А доста хора още от много ранна възраст имат нужда от нашата помощ, пак казвам, на психолозите и на други помагащи професии в областта на психичното здраве, да речем логопеди, да има клинична пътека за логопеди, а много деца имат нужда от това, да не говоря за произнасянето на някои букви, а за, да речем, много деца, както сега ги наричат, с специални образователни потребности, особено от категорията на дислексиците, имат нужда точно от такава помощ. И когато едно дете, да речем, не се справя добре в училище, тъй като има някои когнитивни проблеми, но няма такива специалисти, защото има цели области на страната, които са
лишени както от психолози, логопеди, специални педагози, така и от психиатри на Северо-Западна България. Да не говорим за това, че детски психиатри в България добри се броят на пръстите на двете ръце. Та, ето тук сте прав, че трябва да има политики. А политиката е всъщност какво е? Да създадеш условия за нормален живот на хората. И да изследваш от какви специалисти има нужда, от това да подготвяш тия специалисти. И ще се върна на това, че най-после влезе в Народното събрание един закон за психологията в България. Ми ние сме дори на Балканския полуостров една от малкото страни, в които психологията не е регулирана професия. Тоест, има такива вузове местни, аз така ги наричам, които си произвеждат психолози. Има какви са тия психолози? Те могат ли да различат, да речем, едно гранично състояние от една психоза, за да насочат човека към следващото звено, към психиатрите? Ако трябва да направим едно обобщение, въпреки че това е в тази сфера, ще е доста трудно, но все пак, кои са най-често срещаните проблеми при хората в съвременните условия на живот и как се справяме с това реално? Как се отразява на начина ни на живот, на хората около нас, на нас самите и всъщност как боравим с тези понятия в обществото, защото и това поражда някои проблеми? Това е един от най-големите проблеми на психологията от нейното конституиране като наука е това, че нейният понятиен апарат е понятиен апарат на други науки и на ежедневния живот, но това, което всички разбираме и което наблюдавам като тенденция в моята практика, в разговори с колеги, това, което чета в специализирания печат, наш е нарасналата тревожност на нас всички като популация. Имам предвид най-вече на нашата християнска култура от Северното полукълбо. Щастливия милиард, както и наричат, за съжаление, намаляващия милиард. А тревожността като психично състояние има, да речем, и своите положителни страни, особено ситуативната. Тя е характерна за по-високоинтелигентните личности. И може би това е реакция точно познавателна на света, в който живееме. Ние разбираме, че онова, което се случва, това казвам като огромна популация, е застрашаващо битието ни и съществуването ни, и заради това сме тревожни. Но от друга страна, тревожността изхабява психична енергия. Тя прави човека по-податлив на някакви ситуации, в които той да не може да реагира адекватно. И затова са, може би, тези конфликти, дори ако щете на чисто битово ниво. Дадох пример с шофирането. Още примери може. Ударят се двама някъде на улицата и се стига до сериозни последствия. Так. Много сериозни последствия. Да излезеш да се сбие с един човек за това, че са се огънели някакви теники, които можеш да смениш, а пък да не реагираш, примерно. Имаше наскоро един такъв случай, който пак се биеха някой за засичане на пътя. През това време минаха повече от 20 коли, никой не спря за да прекрати тази свада му. Да видиш, че може би някой ще убие човек в твое присъствие и да не реагираш, това всъщност е загуба на инстинкт за самосъхранение. И утре може да си ти в тази ситуация. И това е много типично за нас, за българите. Ние, може би, заради дългите години преживение в робство, което изведнъж нарекохме присъствие и културно съжителство, сме се убедили, че това е печелившата стратегия. Да не ме интересува какво става в двора на съседа. Добре, посредниците в обществото, между, примерно, власти имащи, между едната и другата страна, между хората, в това число ние, медиите, какво правим в тая посока?
и как го правим, защото ето сега отиваме вече в полето до някъде на следващият разговор, случаят с малото хубаво момиче от жена, от Русе, водеща. След малко ще продължим в тази посока. Така какво правим? Всичките тези картини, които ги донасяме по един или друг начин до зрители и слушатели. Може да направим много. Казвам да направим, защото от 20 години се занимавам с кризисна психологическа интервенция и практиката ми ме убедила, че когато работиме и сме задружни и сме от едната страна, и с цел да помогнем на всички, на пострадали, на близко обкръжение, на цялото общество, постигаме много добър резултат. Но има случаи, за съжаление, в които точно представителите на медиите, като аз отдавна съм казал, че не сте четвъртата власт. Бива там, когато 794 година се е провикнал в парламента, тогава е било така. Сега вие сте първата власт, защото медиите са формиращ фактор за децата ни. Децата ни прекарват повече време на екрана на смартфона, таблета или компютъра и телевизора, отколкото с нас, с родителите си. Та, медиите като първа власт имат много съществен на роля за това да не се стига до повишаване нивото на тази тревожност. Ето още един пример, понеже говорих за тема пътища. Когато се зададат празници у нас, виждате, че големите телевизии, слава Богу, вашата не го прави, не правя комплимент, констатирам факт. Пращат репортерите си на изходите на София и те започват да ни кажат, сега станат ни страхотни задръствани, сега тук страшно ще стане, за да е по-пикантно и някои катаджи я сложат, нали, трябва да има и експерт. Еми, нормално е да има задръствания. Вместо така да го представяш, значи има един речник на емоционалното въздействие на думите, който Енчо Герганов, да е жив и здрав, го направи още 81-а година. Има думи в български език, които като използваш, и това беше първата ми статия като психолог, с един колега я написахме още като студенти, доказахме, че има пряка връзка между това как човек се чувства, когато чува определени думи и чува други думи. Що да не направим репортажа по друг начин? Да. Ето с този въпрос сега ще ви прекъсна. Защо да не направим нещата по друг начин? И ще продължим след малко в следващата ни част, когато към нас ще се присъедини Иван Радев от Асоциацията на европейските журналисти, Българският клон, и ще продължим да дълбаем в това сложно поле. И какво забъркахме, как ще се отбъркваме сега. Въобще останете с програмата ни, това, което сме ви подготвили, новините след малко.